Да. С него измислихме. Да, мерси много за негото. Да. Любо и Ива. Измислихме тема, за която ще говорим. Която ще говорим, за какво ще говорим в нея. Говорим за моя влог, така че аз трябва да си кажа темата. Еми точно за да се питам. Е, тия кажи, аз си я повторя. За книгите и интернет. И още нещо, което ще го измислим движение. С това тук, което е на куху. Да. Общото го няма. Няма казване. В кома е. Не ми казвам. Майстър Чуко каза за мен, че музика е в кома. Бах ти гадината. С него ще говорим за книгите и интернет, вече казахме два пъти. И още нещо. И още нещо. За книгите, какво мога да ви кажем? Например, в училище използваме ето такива книги, наречени учебници, които са страшно запутани, като математика за 9 клас, която е много интересна. Говорят се за най-различни задачи, няма значение. Говорим за квадратна функция, графика на функциите y равна ax на втора и y равна корен от х. От цяло сорта. Да, нали? Затова ме разучи. Говорим за книги от сорта на нещо интересно, като романи за момичетата, макар че някои обичат и да четат и фантастика, като мене. Нали, книгите като начин на разнообразие и начин да се отмъкнеш от живота, да се откъснеш от ежедневието. За това какво мислим с теб за книгите? Аз мисля, че са нещо интересно. Има интересно. И определено ги предпочитам. Има такива, които са тъпи и ги прескачвам. Прескачвам страницата, както в учебника по математика ми дадат някакво работа. Ти си говорил само математика. Прескачвам, научил съм. Не, говориме... Смисъл за мен е, книгите са по-хубави, по-добър начин за развлечение, отколкото интернет, защото в интернет едно и също гледаш и като влезеш в Facebook, всяка втора публикация е една и съща и вече става... Вече става изтъркано, не мислиш ли? Защото, смисъл, гледаш пет момичета, си публикували статус за това, че любовта ме убива. Бавно и мъчително. Или снимката с вас. Да. Та е едно и също нещо, като в книгите сюжет е различен. И хотел... Откъде знаеш, новата ми книга може да има такъв фейс. Да. Любовта между крокодила и змията. Да, това е задълбочена история. Скъпи приятели. Което няма смисъл като цяло. И кога моята мисъл има смисъл? Да, това е това, че признавам, че нещо е така. Също така хубава книга.
с подобен сюжет е Опречена безсмъртие. Той е поредица. Книгата е поредица, казва се Реневант. Нещо такова. Обозначава безсмъртие. Бе много книга, трябва да прочиташ. Абе нещо средно между Ренесанса и романтизма, сигурно. Глупост, че става въпрос за безсмъртие. Има много любовна история. И много убийство. Да, не ме има в книгите и в музиката. Да. Както, какво... Но уж чете. А? Уж четеш. Да, чета. Smoke with every day. Day. Да. Какво? Smoke with every day. А. Ау. Да, бе, че. И да. Така, тук се отказахме на видео. Аз стига вече, защото отъкчаваме хора. Моля, ние ги отъкчаваме. Аз им правя цялостна забава. И ако искате да следващия влог, мога да направим една серенада специално за вас, не я ще изкарам. Да, аз ще изпълнявам. Вижте, гледайте какво земетресение ще стане и как тя ще падне от стола, както сега. Добре, да е. Пиши ми, ако съм допаднал, следващия път може и да падне, така че това е за сега от нас. Чао!